Здравейте! И днес ни очаква предимно слънчево време, но дневните температури слабо ще се понижат и максималните ще са между 32 и 37 градуса. Вятърът ще е слаб до умерен, предимно от север-северо-исток. Още преди обяд над източна България ще се развива купеста облачност и на изолирани места ще превали и прегърми. По Черноморието облачността ще е променлива, след обяд по северното крайбрежие ще има краткотрайни превалявания, ще духа до умерен вятър, температурата на морската вода е от 24 до 26 градуса, вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. На отделни места в следобедните часове ще превали и в планините, вятърът ще е умерен от северо-исток по най-високите части от северо-запад. През следващите дни температурите отново ще се повишат с 2-3 градуса. В сряда следобед над югозападните райони, а в четвъртък, главно в планинските, в западна и централна България, ще превали и прегърми. Такава е прогнозата за времето. Останете с деня започва.